Сега обаче отиваме към Рада Богданова и една доста странна катастрофа. Случила се, доколкото разбирам, при гонка, когато е преследван автокрадец. Рада Богданова ще ни каже сега какви са щетите, има ли пострадали хора и въобще за какво става дума. Добро утро, Раде! Здравейте, намирам се на Ботевградско шосе на изхода от София. Най-важното е, няма тежко пострадали хора, има пострадал полицай, но той е прегледан в МВР болница, откъдето вече е освободен. Пострадал е, докато е гонил автократци тази нощ. Те правят опит да откраднат ето този автомобил. Не мога да се приближавам повече, все пак това е местопроизшествие. Първият опит е неуспешен, втори опит обаче сутринта. Те подкарват автомобила и дори са заключили и повредили вратата на входа на собственика, така че той не може да ги гони. Но полицаите тръгват след него. Показвам ви, това е един от двамата автократци и до него не ми разрешават на този етап да се приближавам много. Не той е шофирал автомобила, другия, който е шофирал, е успял тук на това място да избяга, но в момента се опитват да го заловят и най-вероятно мисията на полицаите ще приключи успешно. Този човек е добре познат на полицията. За него след малко ще ни разкаже шефа на криминална полиция. Как приключва всичко тук? Приключва с изпочупен полицейски автомобил. Ще се опитам да ви го покажа. Ето от тази страна. Не ми разрешават да покажа изпочупания полицейски автомобил, но както виждате, в момента има сравнително затруднение за придвижването по Ботевградско шосе. 2 платна са заети. Не е голяма тапата. Нека хората да се запазят с търпение и да знаят защо е тази тапа. Сега за престъпника само 2 думи да ни кажете. Опасен ли е този човек, който го показахме на нашите зрители, седи тук на платното? Това е шефа на криминална полиция, господин Бъдънков. Да, опасни са и той, и лицето, което успя да избяга. И двамата са криминално проявени, многократно задържани. Лицето, което избяга в момента, е обявен за издирване и продължава негото издирване. Да се надяваме, че скоро ще го хванат, особено след като разбрахме, че е опасен. Рада, благодаря ти. Има повече подробности в, разбира се, емисията новини за тази екшен сцена, която обаче се състоява на съвсем наистина в столицата на Ботевградско шосе, усложнено движение. Един избягал, един заловен при тази гонка между полиция. Един пострадал полицай, който е в добро състояние, доколкото разбрах. Реклама, връщаме се след минути.